Националния раков регистър, който казва, че честотата е приблизително 40 на 100 000 човека за всяка година новооткрити случаи, или това са около 3000 души годишно в България, които заболяват от дебелочревен карцином. По отношение на разпределението мъже-жени, при мъжете е третата по честота, онкологично заболяване при жените второто, а по отношение на смъртността от това заболяване заема второ място. Тоест, това е едно наистина социално значимо заболяване в този смисъл. За рискови фактори може да се изрежда в общи линии доста дълго време, но основното, с което се свързва, е начинът на хранене. Най-често това са храни, които са богати на мазнини, протеини, бедни на фибри. Затлъстяването, прекомерната употреба на алкохол, тютюнопушенето, липсата на физическа активност е някои неща, не можем да контролираме, като фамилната обремененост. Какво означава това? Родственици най-често от първа линия носят най-висок риск при хората от това заболяване. Първа линия означава брат, сестра, майка, баща. Когато има родственици от такава близост, засегнати от дебелочревен карцином, особено ако са заболели в ранна възраст, риска при индивида е доста по-голям. Възраст също нещо, което няма как да контролираме. Над 50 годишна възраст, 90% от случаите на дебелочревен карцином са при хора над 50 годишна възраст. И това, което трябва да се спомене и е важно, наличието на полипи. Дебелочревния карцином рядко възниква така върху здраво дебело черво. Най-често има предварителни изменения на червото, дали възпалителни, дали по-често тези полипи, на базата на които настъпва канцерогенезата, т.е. малигнизацията и израждането за качественото на полипите. Това са рисковите фактори. Когато говорим за наследствено, за в по-тесен смисъл на думата, става дума за един много малък дял от пациентите, които действително имат наследствени фамилни синдроми, т.е. Това означава един много висок риск, вижте, над 80% от заболяване и то в ранна възраст до 45 годишна възраст при синдрома на Линч, фамилната аденоматозна политпоза, Гарднер, Туркоп, Пойцегер, това са в тесен смисъл наследствени синдроми, докато горното говорим по-скоро за фамилна обремененост, т.е. не е свързана с чак толкова висок риск.